вечер! Вие сте с централната емисия на Тънква на Вафла ТВ. Аз съм Евлоги. Военно положение в обзор. Нощи късно вечер, преди да падне мъглата, която тегне над града вече 3 дни, екип на корпус за бързо онаниране обезвредиха 323 антикопитни мини тип МУ, 454 скоби срещу неправилно паркирали каруци, 15 забранителни знака, забранено преминаването е еднопосочна улица. Част от районите все още са необезопасени. Призоваваме гражданите да се придвижват по улиците с каски и придружител. В Попович има циганска махала. Баба Нинка приброи 3 човека, наминали по улицата в днешния ден. В местния хранителен магазин вече има и прясно мляко Лаура от вчера. Първият казан за ракия в света преустанови дейност. Местни граждани масово отказаха алкохола. Първата флаш памет тампон е вече на пазара. Нито един мъж няма да я докосне. Вашите лични секс изяви ще бъдат на сигурно място. В обзор ще бъде за първи път проведен концерта на новоизграващия бармен певец Манол Димитров. Той ще бъде проведен на 1 април, цената на билетите ще бъдат 100 лева. Също така отвори врати новата обществена перална в обзор. Очаква се липсата на спални комплекти да скочи драстично. Община Несебър обяви код кафяво за обзор Кошарица и Розаре. Тя призова гражданите да пускат водата в тоалетната 2 пъти, поради нарасналата опасност от епидемията котешка диария. Новини от света. Руският президент Владимир Путин на срещата с Ангела Меркел предупреди изрично да внимава с черната мамба от Америка, за да не спи на студено другата зима. От апаратната съобщиха за млада дама с Nissan Primera, софийска регистрация 5258 КН, която си търси квартира в обзор. И също така, билетите за концерта на Манол Димитров вече са изкупени. Всичките 159 билета са продадени, останалите 3 билета може да закупите на черно при бай Стоян след 5 часа. Това беше за днес. Благодаря ви, останете с нас.